18 април 2013 година. Това са местата, където Кристиан лови риба. Ето, вижда се много голямо разливище. Ето, това е. Разливище, времето нещо има, леки облачета почнаха се появяват, бели облачета, но водата е като огледало, все още. Някъде към 13 часа и нещо. Не знам колко. Така, ето. Пътувам. Не спрях на върха на остров Кутово, защото просто няма къде да се слезе. И има много храсти тук. Ако се забием тук на брега на българския бряг, ще ми се намотаят около пропелера, винта. Така, ето ги местата. Сега ще отиваме точно към тая горичка, която е отпреде, и след нея. Другата е, където Кристиан лови риба. И за нас с и Еди, и Юлия, и другата Юлия, всичките са познати места това. Това е. Прекрасен ден днес. Погледнете острова, върха на острова сега ще дам. Ето го върха на острова, там се вижда. Ето го, моста се вижда, всичко се вижда, лодката се вижда, циганията се вижда, всичко. Прекрасно. Ето къде е водата, българския бряг, ето го тук. Дигата където е тук, тая горичка как е. Ние познаваме големи дървета, а сега съм до половината във вода. Това е. Тук. Още малко ще снимам, защото там, където Кристиан лови риба, е тая горичка, другата горичка, по-голямата. Нека да снимам малко да върви. Нека види как се сведе времето лекичко. Леки бели облаци, пускани. Моторчето си паркори, охлажда си. Не съм имал никакви проблеми. На 12 април също излизат, също никакви проблеми. Не съм имал. Работи си с стар бензин, миналогодишен. Просто трябва да го изразходвам, за да сложа вече чист бензин. Така е. Нов бензин. Не чиста ми нов бензин. Двутактова смес. Мотор е тюмблер, 2,5 конски сили, на средни обороти работи. Не го издувам нарочно. Може би трябва да му смена маркучите, защото ми се вижда, че са много тънки. Трябва по-широки маркучи, за да хвърля повече вода. Да охлажда с повече вода. Работната температура има, добра работна температура. Тук на дет съм хванал, се пипа, не е горещо, но не трябва да бъде и студено. Ето, вече сме тук, към тия места, където и ще се приближа малко. Така, ето тук. Нещо зелено се вижда срещу. Някаква туба ли е, какво ли е. Тук вече знаем какъв бряг има, колко е дълбоко и колко всичко върви. Това е някаква помпена станция, отзад се вижда, там се вижда отзад за дърветата, някаква душичка, ако не знам каква е. Нещо всичко се вижда там, синьо, не е зелено, синьо, което е между дърветата.
Какво е? Ето. Тук е къщичката, навеса, рибарския навес. Това е рибарския навес, ето го е. Ето. Тук с Еди, и с Юлия, и с другата Юлия Соколова, и Юлия Пинкова, и с Християн ядохме, имаме снимки. Ето, видите ли? Ето, където е това синьото. Това е навеса. Така. Вижда